Здравейте, приятели! Вие сте с YouTube канала на Техноматика и днес искам да ви покажа една врата, направена от нас, която е почти 10 метра. Направено си изцяло с конзолната система на Combi Riado, 4 мм релса, монтирана на колички с по 5 броя колела. Виждате колко плавно работи. Няма никакъв проблем. И съответно задвижена с автоматика на Nice Robo 600. Който е сравнително бърз мотор, в момента е намален поради дължината на вратата, за да работи по-плавно. Но все пак затварянето на тези 10 метра става за няколко секунди.